Здравейте, от екипа на VMISnet ще ви представя телефона W818, един уникален телефон, реплика с компас, безжичен интернет, радио и много други екстри функции. Комплектовката на телефона включва две мощни батерии, слушалки, USB кабел, зарядно за мрежа. Телефонът е чисто нов, работи с всички оператори и с две SIM карти, активни едновременно. Оставяме картите. Една батерия. Капака ще включим телефона. Всички наши продукти имат 2 години гаранция. Една от новите функции при този телефон е компаса. С този компас лесно и бързо може да се ориентирате в посоките. Най-новата функция – изключително точен и чувствителен електронен компас, който ще ви помогне да сте винаги ориентирани и да намерите лесно желаната посока. Телефонът има вграден FM радиоприемник. За целта трябва да сложим слушалките, които изпълняват ролята на антена. Можем да правим и запис от радио. Но нека да послушаме музика от плеера на телефона. От тук сменяме следваща песен. Можем да увеличим. От тук. Или отстрани от копчетата. Нека да погледнем и видео. Телефонът има две камери, лицева и на гърба със светкавица. Сега ще снимаме. И нека да разгледаме снимките, които сме направили. Можем да ги гледаме като слайдшоу. Можем да увеличим снимката или да намалим. Можем да я обърнем от тук. Телефонът има много интересни и забавни функции. Сега ще намеря иконата и ще ви ги покажа. Счупено стъкло. Благодарение на вградения ултрабърз Wi-Fi модем, можете да сърфирате свободно в мрежата
Има инсталирани Opera Mini 5, MSN и други. Може да инсталирате игри и програми като Skype през Nimbus, но за да използваме ефективно безжичният интернет, трябва да направим настройки на телефона и на мрежата съответно, ако е заключена. Първо трябва да настроим часа и датата. Ето тук. След това трябва да направим настройки на интернета, ако има парола. От тази икона търсим интернет, след като е открит. Трябва да се свържим с него и да въведем паролата. Аз ще използвам писалката, която се намира в долния край на корпуса на телефона. Вече се свързахме с безжичната мрежа. Сега вече можем чрез браузера на телефона да влезем в интернет. Виждаме как зарежда. Изчакваме и можем да проверим примерно електронната ни поща. Аз ще вляза в АБВ. Виждаме как зарежда. Вече сме в АБВ. Можем да използваме и мобилната версия за по-лесно да проверим електронния ни имейл. Една прекрасна комбинация между компютър с джобен размер и чудесен телефон, с който имате възможност да се свързвате с интернет, да се забавлявате, играете или да изпълните служебните си ангажименти, когато и където пожелаете. Този мобилен телефон се предлага в два цвята, черен и бял. Нашата компания VMSnet е на пазара вече няколко години. Ние сме директен вносител на електроника. Работим само с подбрани производители, които предлагат продукти с доказано качество. Ние предлагаме продукти с високо качество, както и 2 години гаранция на всички наши продукти, гаранционно и след гаранционно обслужване. Нашият усмихнат от екип от професионалисти, на които може да разчитате във всеки един момент, ще ви помогне да намерите подходящите за вас най-актуални продукти в областта на електрониката и мобилните комуникации. За нас е от изключителна важност да предлагаме непрекъснато богат избор от възможни решения на атрактивни цени. Нашият сайт www.vemis.net е отворен за бъдещите ни клиенти.
посетете ни www.vemis.net.